Добро утро. Темата тази сутрин е как да работите с решения, с които не сте съгласни. Така, ако работите в екип с повече от 2-3 човека, със сигурност ще достигнете рано или късно и по-скоро рано до момент, в който ще има решение, което е добро за екипа, за организацията, но с което не сте съгласни. И въпросът е как да работите така, че да е здравословно и за вас, и за хората около вас. Има естествено и друг вариант, в който не правите или не работите с решения, с които не се съгласявате. И тогава, естествено, пак рано или късно, може да се окажете да работите на самотен остров. Или всъщност да се работи за себе си, което също е окей. Тоест има толкова много бизнеси. Всъщност тази нова вълна на фриленсери във всякакви области, където хората си избират да си работят само за неща, за които са 100% съгласни, напълно отговарят на всичко, което напълно отговарят на техния светоглед към света. Това също е възможно, но реалността е, че ако работите в организация, където имате така необходимост да синхронизирате усилията на много хора, рано или късно ще ви се наложи да изпълнявате или дори да не просто да изпълнявате решения, с които не сте съгласни, а също така да продадете, нали, или да убедите други хора в решения, в които вие сами не сте съгласни. И тук вече идва фината работа, до някъде може би дипломацията, но тук идва и зрелостта на менеджера, като на тази, всъщност това отдръпване и работата със собственото си его. Тоест най-лесното нещо на света е да работите само тогава, когато нещата, които искате да реализирате, съвпадат с вашите ценности, но това не означава да, обратното не означава да нарушавате ценностите си, просто означава да реприоритизирате. Какво имам предвид, примерно с някакъв по-конкретен пример? Нека да предположим, че сте ръководител на екип и към края на годината съобщавате, примерно, че ще има някаква нова иновация или ще има някакво ново подобрение в екипите и да речем дори още по-прозрачно, ще има ново оборудване. Съобщавате го това към екипа си, малко по-късно обаче оказва се, че има промяна в приоритетите и вашите хора няма да имат ново оборудване, няма да имат нови лаптопи, няма да имат нови телефони, но вие сте им обещал. И съответно трябва да им кажете, че приоритетите се променят. В момента става нещо друго по-важно за компанията и естествено може да отидете и всъщност това е класическата грешка, която правят повечето менеджери. Отиват при екипите си и говорят от името на техния менеджер, което е възможно най-лошото нещо, което може да направите. Да нарушите авторитет, собствения си авторитет, авторитета на вашия менеджер и въобще авторитета на организацията и начина, по който се взимат решения във вашата компания. Тоест, какво имам предвид? Тоест, отивате при екипа си и казвате, аз не съм съгласен, аз ви обещах, но еди кой си каза. И еди кой си каза, едва ли не, смъква от плещите ви отговорността и така, отяването не съгласи с решението, въпреки че вие наистина не сте съгласни, тъй като сте поели ангажимент, искате да си изпълните ангажимента към екипа. Отивате при екипа, еди кой си каза и какво всъщност се случва? Това, което се случва е, че се създава почва да се знаят едни пукнатини, едни вакууми в това, всъщност, този човек, от една страна този човек, който е нашия менеджер на страна на екипа, знае ли какво прави и още повече, като не му харесва това, което трябва да направи, защо не поема отговорност, сами така сочи с пръст към шефовете си. Ако той, когато говори с нас, сочи с пръст към шефовете си, най-вероятно, когато пък е с шефовете си, сочи с пръст към нас. Това е най-естественото нещо, което могат да си помислят хората. И което, честно казано, вероятно не е много далеч от истината. Така че, разказвам ви готова пример, просто за да го асоциирате с някаква конкретика. По една или друга форма, естествено, в зависимост от вашата си работа, примерите ще са разнообразни, но така се получава. Тоест, хората с решенията, с които не са съгласни, има един момент и всъщност какво е решението? Първото нещо, което е, трябва много ясно да си определите микро и макро момента. Всъщност това решение, което трябва да аргументирате пред своя екип, с което не сте съгласни, но на някакво друго ниво
сте се съгласили под една или друга форма, защото ако не сте се съгласили на едно друго ниво, няма да ви се налага да го комуникирате към вашия екип. Но, мълчаливо или не, съгласявате се на едно ниво, че въпреки... това е фината работа. Вие не сте съгласни, излизате от залата и все още не сте съгласни. И това е проблема. Тоест, ако не сте съгласни, трябва да се отстоявате това, че не сте съгласни с решението в залата с хората, които могат да го променят. Защото те наистина може и да решат да го променят, ако сте достатъчно валидирате опасенията си, страховете си или всичко и обясните рисковете, които има, ако се тръгне в новата посока, която е нова за вас и за вашия екип. Обаче да излезете и след това да водите коридорни дебати или в главата си, или с другите менеджери, просто е безмислено и всъщност няма се отрази нито на вас, нито на вашето здраве, нито на здравето на вашия екип. И тук здраве във всичките му форми, дори ако щете на някакво ниво и на физическо ниво, защото ще таите някакво несъгласие, което не сте си го изказали. И вие може да си имате съображенията защо да не изказвате несъгласието, защото няма смисъл, защото няма да бъдете чути или каквото и да е. Но истината е, че от момента, в който срещата, където се взима голямото решение, се затвори, дори да не сте съгласни, и във време за изпълнение. Преди времето на изпълнение, преди излизането от залата е времето за дебати и може би за някаква промяна, но след него не е времето за дебати, след него е времето за изпълнение. И тук това, което може да ви помогне, е да си прецените микро и макро момента за изпълнението. Тоест, това решение това, или битката и войната, тоест, и това всъщност може да ви бъде много полезно. В този конкретен случай, готови ли сте или всъщност искате ли да загубите тази малка битка, за да спечелите голямата война? И това естествено са метафор голямата война за това да всъщност да направите нещо, което е по-смислено, по-устойчиво, по-дългосрочно, но по пътя ви трябва да загубите някаква битка. Трябва да изпълните нещо, с което не сте съгласни. И тук фината работа е как да го изпълнявате. Най-вредният начин е да отидете и да кажете еди кой си каза, че това и това трябва да стане. Но по-устойчивия, по-трудния и по-изграждащия начин е да кажете всъщност това е решението, което е правилното решение, което трябва да... Непопулярното решение. Непопулярното решение, което е трудно решение. И всъщност да станете на 100% зад него, дори когато не сте съгласни. Тогава всъщност създавате стабилност и малко парадоксално създавате и предвидимост, защото се вижда, че вие сте, въпреки че има промяна, всъщност създавате усещане у хората за предвидимост, че знаете какво правите, а не обратното, че нещо ви се случва. Тогава, когато отидете при екипа и кажете не съм съгласен, нали, кой си каза и затова трябва така да стане, всъщност създавате усещане за нестабилност, за незнание какво всъщност правите. Така че, обратно на темата как да работите с решения, с които не сте съгласни, една основна препоръка, несъгласието го артикулирайте и работете с него в залата до момента, до който е момента на дебатите. В момента, след като се вземе решението, дори да не сте съгласни, всъщност има смисъл, би било полезно и за вас и за цялата организация да го изпълнявате, все едно е ваше решение. Това е много важно. Да го изпълнявате, все едно е ваше решение, въпреки че не е. Защото иначе има бумеранг. Ще има бумеранг върху вас и върху екипа ви. И тук за финал, в последната минута, ще се сещам за една статия в Harvard Business Review, мисля, че беше за правилото на Джеф Безос от Амазон за disagree and commit. Какво означава това? Той казва, въпреки че той е CEO-то и основател на компанията, много често ми се случва да не съм съгласен с решения, които идват от екипа, но въпреки че не съм съгласен, от момента, от който се вземе решение да се изпълнява, аз го подкрепям напърво. Така че проверете дори в Google disagree and commit на Джеф Безос какво означава и на финала ви каня кое е най-полезното нещо, две неща, кое е най-полезното нещо от това видео и как ще го използвате в практиката си. Напишете си го, пишете ми лично съобщение или коментар. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.